Нотариусът Валентина Механджийска и дъщеря Емира, които бяха бити в понеделник, са изписани от Света Анна, казаха от болницата за 24 часа. Въпреки че са се прибрали от дома в четвъртък, двете жени продължават да ходят до лечебното заведение за смяна на превръзки и прегледи. Механджийска беше нападната в понеделник след обед минути, след като излязла от кантората си на столичния булевард Драган Цанков. Двама скачулки се нахвърлили върху нея и започнали да я удрят и ритат в главата. Дъщеря Мира също се опитала да ги спре и също била пребита. Нападателите избягали, след като очевидци се развикали. Въпреки зверския побой, нотариусът не съдействала на полицията. Както 24 часа първи съобщи, тя не е посочила нито личен, нито професионален мотив за нападението. В петък отказала и да даде на разследващите достъп до сделките си. Така криминалистите се надявали да установят евентуален мотив за нападението, свързан с работата й. Мигрант от 19 години от Кот д'Ивоар е наръгал шофьор на автобус от обществения транспорт в италианския град Сиена, съобщава Associated Press, като се позова на агенция АНСА. Полицаи, привикани от пътниците, простреляли нападателя в крака, след като той се опитал да ги атакува, първо замеряйки ги с бутилка, след това и с нож. Нападението, което е станало в събота след обед, започнало с кавга в автобуса, но мотивът не е ясен. Според съобщението на АНСА, шофьор е в тежко състояние. Децата от хор Фортисимо донесоха в Бургас изключителна награда – златни медали от конкурса Гран При на нациите в Рига. Успехът е огромен, като се има предвид тежката конкуренция от 160 хора и формации от цял свят. Кметът на Бургас Димитър Николов поздрави ръководителката Милена Добрева и деца от Фортисимо за постижението златен медал за камерни, хорови и ансамбли. Успехът ви е изключителен. Той е реклама не само за Бургас, но и за България, каза на срещата Димитър Николов. Той връчи на Милена Добрева и децата от Фортисимо значки на община Бургас и им пожела още много успехи. Николай, който се роди над Атлантика, се превърна в хит и на острова. Manchester Evening News му посвети специален материал, след като полетът на Луфтханза от Колумбия до Германия бе отклонен, за да може да получи по-специална медицинска помощ. Самолетът се е приземил в 13 часа местно време. Момченцето и майка му Десислава, която е на 38 години, са били настанени в болницата Уайтшейф. А капитанът на самолета Курт Мейер обяви, че подобно нещо не му се е случвало в кариерата. Родилните болки на Десислава започват още при излитането от Богота. Пътници бързо са преместени на предните седалки, а задната част е превърната в родилно, след като е преградена с екран. Ръководителят на полета Каролин Ван Ош първа съобщава новината, че има бебе и то е здраво. Целият самолет избухва в овации и пътниците много се радваха, каза тя. Ван Ош благодари на лекарите, които случайно са били на борда и са помогнали, и пожела дълъг и щастлив живот на семейството.